Берой и Ботев не се победиха, завършвайки наравно един на един в добър втори кръг на професионална футболна група. Беройци оказаха натиск още в първите минути на срещата, като в началните секунди на двубоя при центрирана топка от Веселин Пенев в наказателното поле, най-съобразителен бе Елиаш Дасилова, който вкара кълбото във вратата, но главният арбитър прецени, че бразилецът извършил нарушение и отмени попадението. Ето още веднъж на повторение спорната ситуация в двубоя. В 11-та минута след центрирана топка тя попадна в Игор Джуман, който стреля над вратата. Малко след това Салим Киркак засече с глава центрирана от Крис Гади топка, но не бе точен. В 20-та минута Атанас Захиров центрира в наказателното поле, където Игор Джуман предостави топката на Георги Костадинов, играч с номер 70, стреля по замяна, случвайки кълбото в десния ъгъл, от този срещна тридата и излезе в фаут. В 28-та минута отново удар на Игор Джуман премина високо над целта. Две минути по-късно резултатът бе открит. При центриране от ъгъл удар Самир Аяс продължи с глава към малкия пенал, където и зад всички изкочи Елиаш Дасилова, който с поварен удар от непосредствено близо се разписа за 1-0 в полза на Берое. Ето още веднъж попадението на бразилецът. В 38-та минута при центриране от ъгъл удар в дясно в вратата на Беройци топката попадна в Йордан Христов, който стреля от границата на големия пенал, но не успя да намери рамката на вратата. В продължението на първата част Алим Киркар проби отлично отляво и намери по земя Венци Христов, който отклони траекторията на кълбото, но то премина на сантиметри страни от вратата. В 64-та минута Сърджан Лукин засече с глава центрирана от корнер топка, която отново не намери рамката на вратата. Две минути по-късно удар с глава на Мариан Огнянов премина над целта. 72-та минута Игор Джуман центрира към Венци Христов, който в борба за топката с вратаря на гостите бе фаулиран, но главният рефер не отсъди нарушение 11 метров наказателен удар. Вижте на повторение и тази спорна ситуация. Секунди по-късно Венцислав Христов и Аласандия пресираха стража на Ботев Михаил Иванов, но не успяха да се възползват по най-добрия начин от грешката и ударът на десетката на Берони намери очертанията на вратата. Минута след това Самир Аяс стреля от удобна позиция в наказателното поле, но Михаил Иванов изби. В 83-та минута удар на Салим Киркар от малък кръгъл премина в страни от целта. Но в последната възможност за срещата Иван Цветков получи центрирана топка в наказателното поле и отблизо успя да изравни резултата. Ето попадението на Цветков буквално в последните секунди на двобоя.